Това си мамата. Оле ти ба ножици, тя твоите ножици са премана. Кой му стъпно на ножици? Ай, как е, условие в половината коса е. Имаш много коса, бе, човек. Ми имам... Моя си... Шибах ти четина. Еми, хубаво. Имам си четина. Моя си е. Дръж. Стрижи, дева, не. Утре сутринта да ти казваш, че като има косата. Значи, ако утре сутринта майна ми е четината зле, Алекс ще идвам да шивам, да знаеш. Виж как стрижи майна, виж как само режи, бе. Ебако в гъза, майна, как режи. И не му пука. И не му пука, да. И не му пука, майна. Абе, нататък. Чакай малко само. Къде си машинката? Тук е. Машинката е. Тук е, бе. Това не е машинка, това е ножичка. Това не е, ама чакай, ти имаш толкова много четено, толкова ти е гъста, че просто нямам Еми думи. гъста ми е. Еми така бе сними косичката майна, хубаво е. Гъста, хубава коса. Беше. Мамата му еба Алекс на моята коса, майна. Мамата еба Алекс на моята коса. Виж там за какво става въпрос. Мале. Чай, човек, откъде да почне. Вися, дай да такова, дай да фаним с машинката и да стрижим наред. Да, бе, човек. Чай да фана грубото. Дай да фаним такова. Дай да фаним не грубото ми. Чак. Ма как дърпа и как стрижи? Много коса, човек. Еми им си бе. Просто толкова коса имаш, че просто не е истина. Защото съм пич, майна. Айде сега дай машинката и там ходи стрижи. Чакай, ти знаеш колко още имаш. Аз не мога да разбера откъде толкова много коса имаш ти. Не изглеждаш много толкова коса, бе, на главата ти, не изглеждаш толкова много. Еми, им си. Ужасно, Не майна. вярвах, че ще седнеш сериозно да те пострижа. Утре май ще трябва да ходиш на фризьор. Аз ще трябва да ходя. Ако толкова с машинката ми вземе... Ако махне гребена. Да. Но. Айде, бягай и взимай машинката, май не Чакай само да намалява, човек.